хора, това е новия ни видеоклип и не знам колко ще го харесате. Давай, Дено, продължавай, няма време, къде ти чака. Да. Айде бе, да направим къща бе, и ето една овца тук бе. Добре, утре пият. Защо бе така? Ама аз имам мес бе, как да пребия? Има две даже. Аз ще направя неща. Еба. Чакай. Здравейте хора, но вижте, Тигре. това е новият ни клип на Майнкрафт. Имаме дървен мед, 3 пръчки, работен тейбъл, 2 вълни и 2 пържоли от овца. Много ясно от овцата. Ела, къде си бе? Ми събирам дърво. Ела. Ау, не ме пише панар. Къде си? Се те отдявам. Ти лекни ме удръжде ми дърва. Те са за мен. Дай ги да направя нещо, да направим къща. Я се правя, значи ти каквото искаш да прави. Чакай да... Тъпа крава. Заради тебе си ми откъде дървата. Заради кравата. Всеки си напоръм, работим тейбъл. Става късно. Да, става късно. Иска и да става грозно. Не, наистина. Трябват ли ти? Дай ми дърва да направим дъски. Дай ги. Фърли. Охо, имаш ли дърва? Дърва? И ми събери, там има. Не видиш ли? Пусти. Ей, къде ми е често? Откъде да го знам? Взел ли си ми го? Какъв бе чест? Веки не ми грабай чест. Добре. Леле. Нямам неща за кирко и лопата. Направи си, А пак аз не ми пука. Аз отивам за още дърва. Леле. Какво имаш ти? Какви неща имаш, Денис? Денис, какви неща имаш? Шарене на точки. Айде да си направим къща, няма време бе. Давай, прави. Ела да намерим някаква пещера някъде да траснем. Пещера ли се правим в пещера? Да, или ела да търсим айрон, ела. Айрон? Мгм. Айрон. Но си нямам кирка, направи ми. Защото не знам как. Ето ти чест. И си тъп, затова не знаеш как. Така е, ти си тъп. Сега направи ми неща. Направи ми неща. Аз излизам. Направи си, научи се и... Нати неща. Нема, я отивам за дърво и да си правя такова. Не правете кирки, бе, умници. Ендермен. Преби го, не ще даде ендерперла. Требува я и тега. Пръчка бе, говори по-хубаво културно бе. Не си селянин. Селянин съм бе, не сме в село и ти си. Видиш ли нещо серно? Леле. Какво беше бе? Какво това беше? Не знам. И не ми пука. Какво е това серно? Една врата. Но светва серното е линка. Нека мръда. Там е Ендермен. Бъга му светът, вала му бъга света. Страме. Къде? Много ясно. Къде се, като се навидам, това врави. Бъга му света. Много ясно, че е Де покажи го да го видя нашите хора. Ето го. Като се наведа, излиза нещо серно и мърда седно, иска да ме сяде. Ето го.
Това май е Ендърмен. Ма то не се вижда от пръстите ти. Виж го. Ето го. What the fuck? Изглежда, може би, нашите хора би трябвало да вече да са го видяли. Аз не трябва и пречка. Отивам към пустинята. Чакай, къде си ти? Отивам към пустинята. Къде си? Чакай ме. Ми идвай. Ела ме намери. Какво е това? Виж. Аз го контролирам. Погледни за теб. Кое бе? Ендър драк. Къде път си Ендърмен? Я го контролирам. На теб не ти бъга свет. И си няма с Ендър драк. Кой му вика така телефон? Моят тъп трошка в телефон. Не знам, хора, това ще бъде много дълъг клип. Би ли спрял? Съжалявам, хора, но трябва да се наложим да оправим телефона. Готово, аз го оправих. Свиния, защо лъжиш? Аз си го оправих. Леле. Погледнете. Направете ето, водица. погледнете, ако имате церна вода, чакай ме го виж. Ако имате церна вода, се наведете и ще виждате нещо бяло. Ето така се едно сте Но нямаме нощно виждане, аз вървя по забеските неща, но пък то нас. по забеските стъпала. Където скачат слабите. Хора, ето тук поне има чиста вода. Давим се, не, Аз не се дава и ти съм мръсна вода, като плувам. Къде сме тръгнали? Там няма пустиня. Ела тук да търси, ела за гъби тук. Дей на мен гъби. Ела. То не дават гъби, бълници. Какво дава тук? Нищо. Тъп сме. Дава гъби, бе. И защо са ви гъби? Не знам да ядем. Ела. Много сте умни. Да скачаме ли тук? Ако имат факли. Уху, няма да излезна Вели, повече. заповядай. Искам да ти дам нещо. Да ми направи ми неща. Направи си, научи си се. Няма я всеки ден да ти, на всякой клип да ти правя нещата. Се научи. Хора, всеки ден се правиме видеоклип на този телефон или на друг по-голям от този, но не може да го оправим. Чао! Добре, хора, с Бога. До други ден. Казваме чао!